Здравейте, аз съм Кристияна и днес ще ви покажа моите неща за ногти. Така, първо ще ви покажа лъковете. Така, ето това тук са лъковете ми. Отзад има още лъкове. Този лак, когато се слага отстрани на кожата, на ногата, когато се отцапа, за да може да го махнете. Така. Тук има други. Това там са парфюмчета. Така. Първото нещо, което ще ви покажа, са моите пили за ногти. Първо ще ви покажа ето тези блокчета. Няма да ги отварям. Ето това тук са моите четки. Това е за махане на прах. Ето тук тази пинсетка. Когато тази пинсетка използвам, тя е малко отцапана, аз тази пинсетка използвам, когато сложа лепенка във вода, за да може да я извадя и да я сложа на ногата. Така, после следва ето този набутвач на кожички. Това са моите шаблони, където си изпробвам разни ногти, разни неща. Ето тези тук са малко грознички, но другите, според мен, не знам с вас, ми харесват. Така. Другото нещо са ето тези камъчета. Така. Ето тези тук, ето тези. Блясък. И ето тези са шаблоните ми за когато, не знаете, когато се слага печатът, тогава. Само ги изтървам. Така, другите неща са ето това, когато се сложи тук лак и с това се размазва. Ето още едно имам. Това тук е за да слагат печатите. Ето това са моите, не знам точно как се наричат. Когато сте размазали печата, взимате от тук печата и го слагате. Имам още едно. Някъде тук, чакайте. Имах още една такава гумичка, но в момента не знам къде съм я сложила. Другото нещо е този разделител. Ето тук имам още един набутвач на кожички. Тази машинка, с която се режат изкуствени ногти. Ето тук имам още едни такива, като камъчета. Точкаторът ми. И още една пинсетка. Така, другото нещо са ето тези гъбички. Те се използват, когато искам да прилея някои цветове, просто нанасям цветът на гъбичката и така потупвам. Така, другото нещо са ето тези камъчета. Тук има и паючета. Това тук е даже лак. Ето това сивото. Това са меки пухчета. Ще се слагат на ногтите. Ето това са моите лепени. Имам такива. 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 Такива.
Такива. Такива. Тези се слагат на целият нокът. Тези също. Тези са обикновени. Тези също. Тези слагат на целия нокът и тези. Така. Имах още едни. Чекайте. В момента някъде са отишли. Ето ги. Аз се забравя да ги взема. Ето тези пък са за когато правите френски маникюр, за да може да ви стане хубав френският маникюр. Така. Нека да ги приберем. Другото нещо са ето тези люспички. Ето тези камъчета. Също тези. Така. Да видим още нещо. Тук съм забравила. Да, ето ги. Вестниците. Аз тук нарязвам малко вестници. Вестниците се слагат в ракия или спирт и после, като постоят малко, слагате ги върху лъкът и така вестникът се отбелязва. Става много, аз съм го пробвала. Ето тези неща, които са за изграждане на ногти. Аз имам и печка и така. Тези неща, ногтите, аз тези неща, не ето тези ногти, които съм ги рисувала. Да, и ето това, като не си серче, обаче аз вътре държа ето тези пилички и ето тази нокторизачка. Ето тези блокчета. Не знам дали ви ги показах. И този лакочистител. Той е до половината. От Jumbo е. И да. Общо взето. Това са моите неща. Мога да ви покажа печката. Нека да ви я покажа. Ще ви покажа и кремовете. Ето я печката. Единият крем за ръце е този. А пък ето това точно не е крема, е пилинг. Той вече е даже свършил. Имам тук едни соли. Много хубаво миришат. И това беше от мен. Надявам се, че клипът ви е харесал. И не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате. Довиждане!